държавите в Европа също са в големите им градове. София е най-големия град. Поради тази причина ние трябва да си сътрудничим с министъра на културата и въобще с Министерството, с туристическият бранш, Министерството на туризма. И моят въпрос е града как се този процес. Ролята на града. Както споменах и малко по-рано, важно е да се осигурява възможността да се провеждат форуми за постоянен обмен, за обратна връзка, за мнения. За музикалния бизнес, в нашия случай това правим ние в Хамбург. Да изясним какви са нуждите на тази част от индустрията и също така какво финансиране е необходимо. Осигурявате форум за изразяване на мнение на основните заинтересовани страни, политически заинтересовани страни, икономически, за да има един редовен диалог и обмяна на мнения. Разбира се, че такива дейности трябва да се субсидират, включително експорта на музика. А и както казах, по този начин ще добиете представа за една по-широка представа за целия музикален сектор, включително на ниво град. Това, което аз мога да кажа, не знам, може би Корин може да добави нещо. Това, за което аз се сещам, ако говорите заедно с музикалните професионалисти, каква може да бъде добавената стойност, нещо международно, някакво международно събитие да се случи в София и това ще носи много положителни страни. Когато говорим за експорта, тук имаме елемент на обмяна, т.е. прожектора ще се фокусира върху съответния град, ще дойдат повече хора, ще има туризъм, ще има допълнителна икономическа стойност във връзка. Също така, бизнесите, които обслужват това събитие, ще имат полза. Така че не мога да отговоря, не познавам много София, за да коментираме конкретни неща, но точно и за това ги обсъждаме нещата. Каква е стойността, която всички можем да извлечем от подобни експортни инициативи и международно развитие на различни творци и артисти. Не искам да прекалявам с говоренето, защото вече доста говорих, но мога да ви кажа един пример за Талин. По-късно в почивката ще говорим, ако искате, в по-големи подробности, но един от принципните подходи, които се предприе на ниво правителство, това е една дейност, която е насочена навън. Всеки трябва да има тази възможност, отворена пред него, на базата на града, в който живее. И също така града да се фокусира върху това какво влиза в града. Дали става въпрос за Виена, дали става въпрос за Талин или друг централен град. Но, например, когато внесеш професионалисти в града и подкрепиш индустрията да вкара в града бъдещите си партньори, това много добре се връзва точно с туризма, връзва се много добре с общото развитие на професионализма в града, повишаването на квалификацията на работната сила в града, хората се чувстват по-въвлечени в нея и също подкрепящите бизнеси се облагодетелстват. Да, и аз бих искал да подкрепя също идеята за лични пътувания на делегации, разговори по имейл и още по-добре през видеоконферентна връзка, защото това изцяло променя правилата на играта. Тогава вече си в града по един или друг начин и можеш по-добре да разбереш нуждите на града, кой да поканиш, как да го поканиш, да помогнеш с съответната инфраструктура, да се организира посещение на съответната компания в друг град, побратимен град, например. Както, например, Петър е участвал в такива визити по време на шоукейс фестивал.
Мисля, че това е, което мога да се сетя във връзка с този въпрос като практика. Най-добре е нещата да се свършат лице в лице на живо, макар че живеем в века на Zoom. Да, нещо друго се сетих, нещо, което е допринасят подобна дейност, би била положително влияние върху младежта в града. За младите е важно да имат шоута, на които да ходят, да се срещат с нови хора. Може би по този начин ще имат досег с нов тип професии, до които могат да ги запалят и съответно да работят в тази насока и това да бъде тяхното професионално развитие. Имаме една програма с университета в Лисабон за млади професионалисти, които могат да участват в тази сфера на работа. Има, например, една такава последица. Град, в който аз преди съм ходила, но не съм го опознала изобщо, както го опознах, когато съм участвала в такива програми за посещение, защото тогава вече усещаш топтящото сърце на града и започваш да живееш с неговите нужди и съответно с нещата, с които можеш да допринесеш. Същото се отнася и за различни събития, които се случили в Холандия и аз съм видяла де-факто как стават нещата. Също местни инициативи могат да подкрепят този експорт и като цяло културния живот, например такива шоукейс фестивали. Пак от гледна точка на туризма, от гледна точка на развитие на местната икономическа среда. Да, когато чуете прекрасна музика от България, дали ще на шоукейс фестивал и чувате наистина прекрасна музика от България, идвате в България и си прекарвате прекрасно на този фестивал, си казвате, аз прекарах прекрасно време в София. Това е споменът, който остава във вашата глава. Да, наистина, така се и препоръчва после от уста на уста. Аз бях в София и си изкарах страхотно там.